Здравейте, аз съм Исав Балтов и това, което ще правим днес е обзор на кръга във Висшата лига. Нека започваме. Арсенал Брайтън 1-1. Окей, миналото видео за този матч казах, че според мен ще завърши с победа за Арсенал. И това щеше да се случи, ако не беше абсурдното решение на Крис Кавана да даде онзи червен картон на Деклан Райс. Нека уточним нещо. Да, Райс подбутна топката, за да забави изпълнението на фала, но когато той го направи, топката беше в движение. Дори да не го беше правил, този фал нямаше как да бъде бит. А доколкото за действието на Велтман, ритника посока кръка на английския национал бе напълно целенасочен. Дори за момент да се съглася, че Деклан заслужаваше да бъде изгонен, няма как Велтман да не получи официално предупреждение. Смятам, че някои съдии бих изгонили него, не Райс. Резултатът щеше да бъде различен, ако той беше останал на терена. Гола на Жоао Педро падна след извеждащия пас на Луис Дънк, точно в зоната на Райс. Този клип толкова много споменам думата Райс, че почвам да се чуя дали прадядо ми не е японец. След като оправдах грешната си прогноза за мача, трябва да обърна внимание за страхотната игра на тима на Микел Артета. Артилеристите играха много добре. Хаверц кара, а Сака асистира. Следващият им матч е лондонско дерби на Тотнам Хотспър Арена срещу Шпорите. Евертън Борнемут 2-3. В 50-та минута Майкъл Кейн вкара във вратата на черешките след умело отклоняване на Калварт Луин от гърдите му. 7 минути по-късно и Луин се разписа, за да отвои предината на карамелите. Целият матч протече по особено динамичен начин, с много контратаки и офанзивни действия. До 86-та минута всички си мислеха, че матчът е приключил, че няма смисъл да се доиграва. Когато 87-та минута след брилянтно, тупкащо в наказателното поле центриране, Антуан Семеньо върна надеждата у феновете на Борнемут. Точно когато се заговори за евентуално завръщане в матча, Луис Кук изравни резултата. Вече бяха дадени 6 добавени минути от страничния арбитър и беше само въпрос на време черешките да постигнат пълен обрат срещу тима на Шон Дайш. Точно това и стана. Синистера вкара с глава и открадна 3 точки изпод носа на Евертън. Скандален матч. Уест Хем Манчестър Сити 1-3. 10-та минута Бернардо Силва асистира за първия гол на Халанд след грешка на Лукас Пакета в защита. Същия Лукас Пакета, който можеше в момента да играе за Сити, ако не беше толкова зависим към това да залага колкото Любо Нейков да посещава кварталната сладкарница всяка сутрин. После в 19-та минута Рубен Диас си вкара автогол благодарение на Джаред Боуен. Гражданите поведоха в резултата чрез Халанд отново в 30-та минута. Второ видео ми, а вече ми писна да говоря за головете му. В края на матча вкара и трети гол, като така за 3 мача той вече има 7 гола. Да, вкарва голове, да, добър е, но... За мен той не е играч за големите мачове. На 22 септември гражданите имат матч с Арсенал, в който съм сигурен на 95%, че Халанд няма да вкара гол и няма да направи нито една асистенция. Челси Кристал Палас 1-1. Бесен съм. Как може последния матч да победиш отбор толкова убедително, да си вкарал 6 гола в рамките на 90 минути, а сега да изпускаш толкова много положения? Скандално. Имам чувството, че Челси не спечелиха този матч само защото аз казах, че няма да го направят. Нико Джаксън показа за пореден път, че е просто един обикновен нападател с завършващите способности на чувал с картофи, изпускайки тази възможност. Страхотно представяне на Дин Хендърсън. Имаше много добри спасявания. Езе също се представи чудесно, като вкара и гол. Преди да продължим напред, ще ви помоля да харесате видеото и да се абонирате за канала, защото ако го направите, ще получите 2 кашона вафли боровец и 1 компот от ягоди. Благодаря предварително. Манчестър Юнайтед Ливърпул 0-3. Ето какво казах за този матч. Прогнозирам победа на гостите с минимална голова разлика и Юнайтед да не вкарат гол във вратата на Мърсисайдци. Доволен съм. Очакваше се, че този матч е за тях, но аз познах, че играчите на Тен Хаг няма да вкарат и гол във вратата на Мърсисайдци. Не беше толкова отдавна, когато те бяха сравнявани с напитка, повече отколкото с футболен отбор. На Ливърпул им отмениха гол заради засада на Салах. Луис Диас вкара 2 пъти в 35-та и 42-та минута. Салах вкара в 56-та. Очаквам трансфер в близката година на Коби Мейно в Ювентус или Барселона. Скоро клубове от техния ранг ще се карат за подписа му така както бабички на пазара, като има домати на 2 лева килото. Благодаря, че гледахте. Напишете в коментарите какво мислите за Халанд, Мейно очаква ли го трансфер. Както винаги, аз бях Венислав Балтов. Чао и до нови срещи!